Айде бе, Даш! Сели с колело. Ескаш. А Даш, средата на годината ти за първи път идваш на Critical Mass. Какво е това? Той ще пак идва. Глеса, пак... Пак добре можеш и да не казваш. Ама защо, защото вчера го поканих. Не беше го поканил никакъв съм. Чакай, аз бях цъкнал на Going на ивента. Не знам, аз съм излизал. Добре дошли на Критична маса, радвам се да видя толкова хора. Нашия приятел Валю е предложил един маршрут доста интересен, който предлагам да направим днес. Бегаме надолу, предлагам да не се движим по велоалеята, защото сигурно ще е пълно с хора. Може да се движи плътно дясно на лентата за движение. Правим ляп забой на Патриарха. На петте кюшета продължаваме по Скобелев, минаваме руски паметник, мола на Стамбулийски, завиваме надясно по Стамбулийски, минаваме покрай Света София, хващаме наляво към Дудбуков, надясно по Раковска, минаваме почти цялата Раковска и правим една лека чупка надясно и пак надясно едно завъртане по това. Какво беше това? Ангел Кънчев. Ангел Кънчев. Да. И после... Има вариант да го удължиме малко до пряката с Васил Левски, там да направим пей, да се върнем по Московска, за да не качваме стръмния баир. Чакайте место... По Дундука продължаваме напред, на Левски надясно и после пак надясно на Кръговото, за да... Удължиме да не го качваме директно нагоре. Имаше 30 секунди пъвет, да. Малко ще удължиме, няма да катериме баира стръмно. Да, да, да. Добре. Приема се. Не чувам възражение. Само кажете кой кара отпред, да го следваме. Да, ще кара. Да, ще кара отпред. Аз съм отпред с шосейката и с Валю с детенството, че ние двамата сме отпред. Има дечица. Децата трябва да са отпред. Да. За някакъв период отпред. Иво и Фрукташ, а пък другия Иво да се разбере с още някои човека, да се усетва до кръстовището на Кръстовището. Добре, аз ще помагам за кръстовището. Хай го направим. Отварите си и чакаме. Има пешеходна там. Ако ни фане някъде по средата, нали, в червен светофар, ако откъсне групата, се изчакваме. Избери си някой да ти отзад да си го гледаш. Отзад? Най-отзад? Да. За да знаеш. Някой оранжев. Аз искам да снимам, затова не се пиша най-отзад. Някой оранжев или с жилетка да е най-отзад, за да го виждаме да го знаем. Имаш ли се това да взем правилно? Айде да даш пак си най-отзад. Няма значение как го облече. Благодаря, защо и по тя ден бързо. Сега ще се влачи. Добре, айде много се... Инструктаж? Инструктаж, смисъл да, не изпреварваме водачите, не изоставаме след последния. Кой е последния? Аз. Дигни си ръката да видят хората. Това е последния. Ако се наложи да спрем, нали, се изчакаме и така нататък. Караме нормално, не псуваме хората. Много не е на глас. На ум. На ум сам. Трябва да сме позитивни, да показваме на хората, нали, колко е яко да караш колело, дори в тази жега. Баш ми е драго. Екстра. Пак така. Посъбрахме се някакви хора. За тази жега мисля, не очаквах толкова. И аз не очаквах толкова. Ако някой остава, нали, по-добре да изчакваме. Всичко наред. Ти ще снимаш, ще документираш както традиция правиш. Айде да пробваме.
Поразвъртим малко. Как сме, че? Отдавна не сме се виждали. И аз така. Си лафим, докато карам. Айде, синк. Синк. Браво, бе. Не, картата е пълна. Или няма карта, едно от двете. Айде. Не, аз нямам назад. Не ми се сменя карта. Да. Само напред. Твоите педали си като напред. Кабиловени на лагери. Сигурно. Не знам. Не бойте се такива. И как малко вършат? Чукчи писател, чукчи ми читател. Една раница забравихте! Видя се кой. Добре. Ето така, отбиваме движението, ако има нужда. В случая няма нужда. Аз ще изчакам колоната да излезе спокойно на пътя. Пак ли носи 100 000 лева? Като сте много хора, ето така заемате само една лента и не минавате в другите. Освен ако не се наложи. Не, говоря си на камерата. От време на време. Дайте да дребвате доста добри клипчи. Не, дребвате. Ти си хомо. Аз съм фрилансър, тире безработен. Така да се чете. Днеска специално по обед изгледнах с мек. Комите са сигурни, че няма как ти не пак. И после кафе да се фрейса. Не, колелото го ставим с фанелката. Пак ти е бурица. Тя още не бачка, бе. Днес къси да се поди, да не хвам бит правите. Айде! Естествено, че от лявата лента ще минеш да завиваш. Нищо се не вижда. Да. Влачат ти си да ги изпреварваш, нали? Какво става с тебе? Всичко нормално. Това да се чува. Чакай,
към едно момченце. А, така. След месец. Много добре. Честито. Да ти е живо и здраво. Всичко безпроблемно. Вие как сте? Еми, моето се появи преди години 3 месеца. Вече ходи. Още не говори много. Ама ходи и почва да има характер. Да справяме се. Хубавото, че аз си бях предимно вкъщи през това време. Аз също, аз последните 8 месеца и по-настоящо продължавам. И аз и жена ми, сме вкъщи. Ма ние изкарахме като ни, като минало тези. Ние не я изкарахме, ама точно... Не я изкарахме? Не сме изкарали още, да. Точно като стана карантината, жената беше в 7-ми месец и те забраниха на докторите да... които не са от болницата, да влизат в болницата и съответно тя трябваше да си търси друг доктор да изражда. Да, без да има да право да влиза в болницата. И така, в последния момент доктор беше голяма паника с пандемията, с заразени, с глупости. Аз по някаква щастлива случайност, без да търсим подобен ефект. Ние го изкарахме в средата на ноември и декември, края нещата станаха. Видиш кой, вие сте брали грижи? Да, малко беше назор. Такова е после първите месеци, нали, някакво сдухано такова. Пази се да не излизаш на такова. Бебето реве, ти се чудиш какво се случва. Айде! Силно. Както и лишаването от кръст. Тренирай го, упражнения, такива неща, че нашия ни се падна от тия, къде искат да ги носят. Няма 6-5. И много носене. Мен като месец на кръста, 3 месеца човек. Не мога да се оправя. Не мога да стана, не мога да легна. Не мога да хода, не мога да седа. Та масажи, упражнения, много зле беше. Жената почне да боли много кръста, защото тя пое цялото носене. Наше и не спеше, и колики, и само на ръце, само на ръце. Няколко месеца направо ни разказа играта. Ей, такива неща. Аз се почти инвалидизирах по голяди с този кръст, без нищо да съм носил, си представям. Много е тежко, ако трябва така да го носиш постоянно. Защо му стигнах до такъв колан ортопедичен да си сложа, да. 140-50 лева, ми излезе колана. Аз толкова пари за дрехи не съм дал от последните 5 години на куп. Както казах, най-много не да те питам за някакви съвети. А, да! Звънкай, пиши, няма грижи. Съответно, наши на кенгуру даже не искаше. Не искаш? Не искаш, не. Което също беше бич, който не очаквахме. Това не е някакъв въпрос на приучаване или... Еми, нашия... И петте пъти, в които се опитахме да го сложим, той ревеше и не искаше и не може. И влизаше в такива истерии, където му посинява лицето и не може да диша от рев и ние го махаме. Какво приучаване в такъв случай? Ти по-скоро ще го убиеш, отколкото да го...
по някакъв начин някакви неща не му харесваха. Съответно, първите месеци много ядеше, само с това се успокояваше, като има колики. Дигна много килата. Докторката ни се кара, ние как да не го храним, в смисъл. Той реве, ама истерично реве за храна. Не е просто лигави се нещо. После ортопеда ни каза, той е много тежък, не го слагайте прав сам. И да съответно той, нали, му поспряхме развитието за ходенето. Само на проходилка, нали, защото иначе ще му се изкриват краката. Що? Защото беше много тежък. Само за това? Да. Еми, те си меки костички, то ще се... тъмно се образуват. И затова ни спрява и като 11-тия месец, само на проходилка и по-малко, по 2-3 минути да стъпва сам, обаче не е. Та, и затова и късно проходи, ама... Колко късно? Не, преди месец, на годинка и две. Преди това си ходеше, ама с пръщи, нали? Последните 3 месеца, ако се държи за нещо, ходи. И сега за... Абе, в рамките на 3-4 дни проходи сам, нали, аз защото много го стимулирах да ходи сам. Съответно, въобще не му дам пръст и не говоря, ходи, идва и такова. Вече 3-4 седмица се щрапа сам. Научи се миналата седмица и сам да става. Защото той, като падне назад, не може да стане. Като падне напред, се повдига на ръце и става. Това се учи в момента. И му казвам директно. Айде! Да го стимулирам сам да става и да ходи, не да лази вече. А той в началото и беше и доста мързалив. Нито искаше да лази, даже много късно се научи да се търкаля в леглото. Защото това им е първото нещо, нали? Да си държат главата изправена и да почне да се търкаля в леглото. Нашия е мързал. Вярно ли, че била най-грубата грешка да се приучва детето да спи при родителите си? Как си настроен към тази концепция? Сега, всички им казаха, най-грубата грешка е да го привикнете да го носите. При нас нямаше шанс да не го носим. Просто от първия ден в къщи... Доста грешна ледница за надясно. Колоната отзад и изчаквате, ние завивате надясно. Не се прави така. Тук вие може да ни изчакате, ама като гледате първия, той няма да ни изчака. Нашия ден едно ръце и пуснеш ли го, ребе? И той за 2-3 минути влиза в истерия. И как да не го приучиш да е на ръце? Смисъл, ти не можеш да го отучиш. По същия начин и с спането. Ако свикне да спи сам, окей, ама... Въобще един първата година и половина ще си спи до вас. На легалце, на каквото му направите. Ние си намерихме легалце, което му се сваля едната стена и е точно на височината на спалнята. И така аз или Светлана, който е жена ми, който спи до него, има директен достъп. Чак след 6-тия месец го сложихме в кошарка, нали, в която да е по-широко. Е, реално имаш прозрачна преграда между тебе и него. Нали? Еми, това е доста удобно. Аз смених цялата мебелировка къщи по повод това скъпо събитие, което си задавал, но за това не съм се сетил, че може да бъде прилепено до... Да, прилепено и те даже има... Може да си го вържеш, нали, все пак да не остане някакво разстояние. Доста неща ще научите.
тия месеци. Тоест, изцяло много неща ще научите. Ще четете, ще гледате с захранване, пък не се знае с кармата как ще сте. Именно. Да. Моята жена ви каже го кърма, аз такова и какво, и като нямаш кърма, и той като не ще и да случи на всичкото отгоре. Как си... така не ще? Ами не ще. Как се храни? Шише и биварона, много по-лесно е. Иначе трябва да смуче, той не иска. Пък тя си цеди после кармата с имени помпички. Ще ходим да купуваме такова нещо. Айде не бързайте. Моля? Не бързайте. Айде, пиши ми. Ще имаме някакви неща да се видим. Мога ти ги дам. Не, защото ти... Ще с такива неща, ма. Защото ти имаме и май електрическа имаме за кърма, помпа. Yeah. Съответно, набихме сумати пари в биверони в шишенца заради тия колики. Това нищо не помага. Биха могли и някакви шишенца, които биха могли да решат проблема. Така всички разправят. Али има шишенца, които да пускат въздух с специални биберони, които да не пропускат въздух, докато случай, за да не му влиза в корема, за да няма колики. И са пари, нищо не помага. Прахчета не помагат, чайчета не помагат. В смисъл на някои деца им помагат, ама при нас нищо. Съответно, има биберони, които са ергономични, нали, да е като зърно, да не му изкривява захапката. Нашия ги отхвърли, най-ефтината, най-му харесва. Всякакви такива неща се случват. Трябва да се бърза с набавянето. Не бързайте, да. Кой е там? Има ги насякъде, лесно ще си ги купите. Ако нещо ви потрябва, не бързайте. Вижте го как ще тръгне всичко. А сега септември, началото или средата? Еми да. В смисъл, вие си му подгответе нужните неща, ама. Ние, както ти казах, купихме 4 различни вида биберони и бутилки. Еми не, и по време нищо не помогна. Съответно, със самите биберони за смучене имаме на нук най-хубавите, нали, най-ергономичните. Той въобще не я иска. Харесва си тая обикновената и още си е с нея. Една година и нещо само нея. Само с нея заспива. Въобще не е сухо, не? Е, сука в началото малко, ама бързо се отказа. Може и да ни изчакаш. Тях ти не съществуваш. Айде! Да. Памперсите ще са ви и адаптираното мляко в началото ще са ви харчи. Гляйте, възможно най-ефтините памперси да си намирате, защото те са на кило. Мисъл, за адаптирано мляко сами си преценете, ние бяхме на холе и после на хип. И последно? И останахме на хип. Че... брати на моята жена ходеше често до Англия и там ни купуваше хип. Холето е немско. И ни излизаше по-надолу, вера, и останахме на него. И... Те са скъпи тия неща, предполагам. Еми, намират се на... Просто трябва да си намерите правилното място, откъдето да си ги купувате. Лява лента!
сега ще видиш къде са ти грешките. И ще се псуваш за много шкафчета и подобни места, в които има ръло. Айде! Трябва място. Трябва място и то да е гладко, меко, обло, да не се отваря лесно, да няма копчета на ниско, контакти. Наместваме в движение. Да. Пералнята и печката са много интересни. И ако имате друг електроуред с ниско копчета, направи така, че да не могат да се кликат или да се изключва лесно преди ползване, т.е. след ползване. Да ми е затворена в коридора, в това, обаче... Това е добре, да. Печката е проблемна. Нашите са с такива копчета, които влизат навътре, което е супер. Не, нашите с вратки. Смахална е стара печка. Ага, еми... Или изключваш печката от контакта, или махаш вратките, защото... Повярвай ми, ще бъде включвана често. Ще стигаме до там. Да, на 6-7 месец. Когато стигне? Може да ходи дете. А, да, ще го сложиш в проходилка и всички копчета ще бъдат негови. И всичко, което може да докопа от някъде. Значи ще трябва да включи телевизора. Еми той на годинка. Защото ще почна да си комуникира с детските, които гледа. Да, избягвайте детските, възможно най-много. Много книжки и дървени играчки. Като цяло гледането на таблет, телефон, телевизор е адски вредно. Първите почти 3 години е много вредно. Да, ние сега само когато вече е много зор да се разсее с нещо, за да го накраим, примерно, или да се изнервил, само тогава му пускаме някой друго детско, ама не повече от 3-4-5 минути. Цяло им е вредно. Телевизора на годинка вече трябва да е повдигнат. Със сигурност. По време на плаща ти се карай по ново после. Абе, карай си, бе, по толкова. Шоки просто. Няма начин. Не мога да се подготвиш за това, винаги е шок. Айде! Доколкото ни казаха, има два вида деца. Такива, където ядат и такива, където не ядат. И тия, където не ядат, са проблемни. Оп. По-проблемни са те. Първите няколко месеца има колики там. Те горе-долу казват, че от втория-третия месец, слушай. Какво? И, им почват коликите, ама при нас бяха и по... Добър ден.
да може да се случи по цяла нощ да не мигне, съответно и вие, от колики. При нас тъмън минаха коликите, понаспахме се 2-3 седмици и почнаха зъбчетата. Това са неща, които са три камери? Да. Това да си поне ще е три камери? С две съм. Само две? Е, стига толкова де. Тия хардове не ги купая. Даже тази не работи. Пълна я картите. Тук дясно. И после по Московско, брат. Айде! Тук сме дясно, нали? Оп! Май трябва да чакаме. Ай, дай, да, дай там да излезе. Так, че... Тук или на... Аз се разбрах, че на попа. Не на попа. Или тук по Московска, или долу през жълтите пъвета. През данчето. През фандъчето. Направете място! Айде, хващаме надясно, минаваме да видим данчето. Ама не сме се събрали още. Не. Половината останаха на... Бе, трябва да минат всички този път. Айде, това сме. Айде! Един съвет. Идния месец, докато не дойде събитието, спи възможно най-много. Няма да помогне, но ще ти е готино, като се сетиш. Аз се наспах един месец преди да роди, спах много. Иначе... В принцип си много поспалив и много спал, като количество. И моята жена беше така. Подчертавам, беше. Аз спях много дълбоко при да се роди малкия. Сега само прави... И аз съм буден. Преди това само два пъти съм се будил от нещо. Единия път беше от това тежкото земетресение в Перник, а другия път беше преди това гръмна бомба точно пред балкона, в който спахме. Аз се събудих, видях, че не са паднали стъклата и заспах. С земетресението беше същото, само че после ме събудиха да проверят дали съм добре. Чакай малко, че телефон. Ало. Добре. Оставка! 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 Как е малко? Пред общината сме, тук си викаме. За данчето. На критична маса сме. Гледах, сега сме на критична маса.
Какво викаш за петък? Ние какво сме се... ти петък, за петък вечерта? За събота? Да. За събота мислиш ли, че ще се намерят хора? Айде, пиши за четвъртък или събота. Окей, айде. Мина покривам? Да. Може ли да се втъкне така? Мерси. Спреш? Да, ще ги спръх. Може ли да мина? Айде. Давайте! Цял ли си пътеводителя на галактическия стоп-лагер? Не целия. Без паника и това е. Това е основното. Това ми е голяма паника и това много ме предпочва. Ще се отрака за нула време. Нашия първият път, като се задави и спря да диша, и жената й изпадна и тя в паника. Аз го хванах, тупнах, го гушнах, го успокои се. Дай да ги изчака. Нали, тя ми ревна след това. Аз после се накарах жената, говоря за него. Не ти да се паникьосваш, ти трябва да го оправиш него. Стягай се. И от тогава вече е доста по-мъжката го. Аз въобще не знам как ще работя от къщи, защото аз работя от къщи, говоря по телефона. Лошо? И то говоря с други държави и с други хора и е недопустимо да се чува какъвто и да е звук. Не че работя спалника, ама... Ще се чува. Ще се чува, да, няма да можеш да работиш. Другия вариант е, ние отваряме едно студио, ще даваме едно-две места под наем, да хората да могат да работят. Дай го пусна. Давай.
ще идваш при нас, когато ти е належащо. Но да, аз... Оставихме Дъстина. Да, бе, да, ще дойда. И аз така тръгнах, че шах до пръв тебе. Иди пикай да подведе и от тази. И ти караш зад него, а той въобще не следва колоната. Да въртиш. Оп, оп, оп. Ако ти си пие бира, стихи. Виж колко близко ме. Айде. Здрасти, правим критична маса, нещо, което в България не е много известно, ама по другите държави е по-известно. Един вид протест за липсата на инфраструктура, за лошите условия за каране. Всеки последен петък на месеца се събираме на НДК към 7 часа лятно време. Зимата, когато се събираме, малко по-рано. А имате ли някаква фейсбук група? Има фейсбук група, Критична маса България и Критична маса София. Са ни групи. Като се събереме на НДК, се разбираме за някакъв маршрут. И караме по него, така че хората ни видят. Звъниме с звънчета. Гледаме да се в по-гъсто населени с хора или с шофьори съответно улици, за да видя, че има все пак нима на пътищата.
Идеята на критична маса е да станем критична маса, така че наистина да се заболязваме. В България не сме толкова критични. Някой ден. Съседка. Аз допреди няколко години живях в 8-ми, сега съм в 9-ти. Така, отдавна не си бяхме събирали така човек. Едно време, преди доста години, редовно се джоймваха така хора с нас. Няма, напоследък не им е много интересно. Рядко се събираме повече от 34 човека. По графа, да, вече е позволен за велосипедисти. И да покажем... Не, знака не важи... Тоест, това показва, че не важи за велосипедисти. По българския закон, да. Доста, включително и шофьори, не го знаят и не го разбират. Но по нашия закон е така. Другите държави пише просто не важи за велосипедисти, за да няма объркване. И по-звъни на звънците? Когато има хора, да ни снимат, да ни гледат, да ни се кефат. Да ни псуват? Е, това да. Какъв си ни е менталитет. Сега мисля, че сме до края на графа и може би после сме към НДК, не помня маршрута на Изуц. Този път не водя аз, за щастие, че ми е писало да водя. Моля? Отговорно е, пък аз си снимам от време на време, докато карам и като си най-отпред, да, видеоклипчетата не стават. Иначе, понеделник в YouTube, един велосипед в София, би трябвало да го кача, ако ми стигне времето да го обработя. И така, има и други клипчета с велосипед. Айде! Ще не се сеща да тръгват всеки път. В общи линии на критична маса девиза е не пречим на движението, ние сме движението. Както казах, в България не сме критични. В другите държави нещата са доста по-масови. Преди години дойде един младеж от Австрия. Съвсем случайно май беше попаднал на критична маса. И аз си говоря с него и ние тогава се събирахме по около 60 човека максимум. Викам в Виена колко се събират и той вика, малко, до 600. Да. В Будапеща е рекорда, ама там вече с сериозна организация. Те с много организация го правиха, май стигнаха 40-50 хиляди човека. Да. Иначе идеята е да е самоорганизиращо се събитие. И нали просто да си се събираме, лафиме си и правим едно кръг, че продължаваме да си лафиме. Доста социално е по принцип на Запад. Тук сме...
Еми, не знаеме. Нямам информация по нас. Сега ще питам по-компетентен. За шишман. Ох. А, събрахме се, да. А, последния отдавна не е последния. Радост, бягаш ми. Айде! Радост? Шишман ще го правят пешеходен ли? Знаеш ли? Значи ще си пуснат за велосипедисти. Що, еми някой питаше отзад, като го пуснат, сега ще е позволение за велосипедисти. Тоест позволение за коли, то нищо да. Няма да се промени. Ясно, добре. Давай напред. Давай. Е, последния. Не си последен нещо. Ти ли ме пита за шишман? Еми, очаква се да си остане автомобилен, съответно и велосипеден. Не се очаква да става пешеходен. Да, аз нещо такова чух, че добре кош пешеходен. Ние от 10 години се мъчим да направим зона 30 в центъра, ама... За 30 км макс. Да, само освен булевардите обаче. Да. Явно няма кой да направи зона 30 в цялата държава. Все едно са извадили зъби. Знам! Занимавам се отдавна с това. Не, моята не е така. Тя затова си ме взела, че съм активист, ама... Давай! Децата между момченца не се получават много лесно. Не, че не сме пробвали, да? Сега сме две момченца и ще пробвате и момичето. Докато стане. Докато стане, да. Важно опитите да продължават. А така. Обаче кой ще ги издържи? Тя е много голяма да може да разтърси шинел. Знака точно това казва. Това е забранено влизането. Някъде знака казва забранено влизането на всички превозни средства и отдолу задрасканото означава не важи за велосипедисти. Ако не е задраскано, ще да важи само за велосипедисти. Жут, аз съм ти фен на теб. Мерси. На теб видях видеото за миналия месец и за това сега дойдох при Вартан и взех. Много се кефа, продължавай. Продължавам. Малко нямам време да монтирам, ама... Нищо. Ама поне гледам веднъж в седмицата, качвам видео. Браво за всичко, нещо. Да, но не ме отнесат. И насам и натам, като ходиш, нали, извън София, да се види
там как се... Аз за това хора, че никой не смее да ги наснима, никой не смее да ги качи в интернет, ни велоалеи, ни маршрути, ни нищо. Аз за това си бях решил тази година поне 3-4 големи града да мина. Сега септември ще ходя във Варна да снимам. Той там аз погледам снимки и там... по-малко ги интересува. Те преди десетина години имаше така доста активисти, наши познати, правиха събития. В някакъв момент им понаправиха някакви алеи. Колко са добре, не знам, защото те не казват. Нали, съответно не е публична информация на какво да ръже са. Да снима, да се види. И затова ще отиде... Много ви сляпва, нали? Не, така примерно за Бургас, нали? И други няма откъде човек, нали? Така, ако ще... Ако някой не го снима да покаже, къде ще видят хората? Но аз след като направих пловдивското видео, ми казаха, ти си минал по хубавите. И скоро време мисля да отида пак в Пловдив и да видя и другите, да. Защото моето скромно мнение е, че в Пловдив нещата май са по-добре от София. В пъти по-добре са. И малко нали? Ще казвам им да виждам, ама те там между другото не го оценяват толкова според мен. Ами те си ги ползват. Проблема е, че Пловдив явно е най-опасният град за каране. Мисъл, еми, погледни статистиките, последните 10 години Пловдив къртат по смъртност на велосипедисти, по ПТП-та, по тежки ПТП-та. В смисъл, смъртността на велосипедисти... Не имат и кръгови, такова е явно, защото всички булеварди са бързи и широки. И явно това е проблемата. Аз сега като снимам втората поредица за Пловдив, разбрал съм се с някакви хора да ме водят по по-гадните места, точно ще кажа, защото аз се зачетох статистиките на МВР и е много зле, най-лошия град за каране, макар че имат най-добрата инфраструктура. Значи ти пак и някакви по-екстремни места или просто други ВЛ и някакви други места? Еми аз като не ги знам екстремните места, няма как да мина от тях, освен ако не е по случайност. Точно, да. В Бургас ми казаха, ти си луд да караш по Иван Вазов. Там летат по 100 км плюс. А вика, има велоалея. И аз, къде? Гледам си цялото клипче, велоалея не се имат. Не се вижда, тя била от другата страна на пътя. Като няма нито един знак, как да знам, нали? Смисъл, това е един от проблемите, нали? Не само ти да живее там да си. Да. Особено курортен град, който дава и велосипеди под найем, нали, трябва да е доста добре маркирано, а то не е. Българската инфраструктура... Какво ще чупихте? Ще се стави половината та тайна. Да. Еми някои от алеите са им доста измислени, като нашите, нарисуване по тротуарите, на плочките, на... Но като цяло ми изглежда много спокойно там и лежерно за каране. Хората, които карат там, казват посмъртно не излиза и на пътя, защото отнесат. Аз си говоря с няколко от Бургас в Дискорд канала. Вика, не, само по тротуара. Виж, аз Дискорд не съм приятел никога. Това е чат, като всеки друг. Не, имам причин, не съм влизал с теб да си говоря, че съм си го ползвал, да. Ако искаш. Ние сме се събрали там 15-тина. 20 човека. Даже повечко. Вече си стават лавчета и между хората, не е само да ме питат мен на някакви неща. Перфектна. Да. И тук видимо сниква. Позволено паркирането. Шофьорите колко ме псуват? Да, мина още едно поколение да израсне малко емоция.
тази инфраструктура. Не става, като всичко се прави за автомобилите. Прави се. А то хората не осъзнават, че колкото повече го правят автомобили, толкова повече автомобили ще има. Да, те са го казали. Какво посееш, това ще пожънеш. А София вече издиша от към коли. Ай сега рад си не, ама иначе си издиша. Да, издиша. А и лятото в час пик, аз ми се налага няколко пъти с колата да ходя до офиса и е ужас. Ей, браво ви колко. Ай, грам не се чуваме. А, така, катастрофа направите. Целта е да ставаме повече. Това, което искам да ви питам е дали смятате, че днес трябва да направим протест? Не, лошо не. Защо искате да протестирате? Цяло защо? Що бе друго лошо? За? С мантинели. Не, нещо, направи ли са нещо във ФВР към велосипедистите? Направи ли ви достатъчно, бе, оле? Не. А обещаха ли ви? О, да. Колко пъти? Колко пъти? Значи, когато ни лъжат, не си мълчим. Слави ще ни оправи. Не, не, кеш ли злава. Ай да не казвам, къде ще ни оправи. Ще ви да правиш. Искам да използвате групата на критична маса и събитията, които пускаме, за да споделяте идеи защо ви се протестира, как ви се протестира. Трябва да измислим някакво мото на този протест. Трябва да измислим кога да бъде, къде да бъде. Комитет си за акции, трябва да направим нещо хубаво интересно, да не видят и да ни запомнят. Медии без акции, без хубаво мото и без така някакви закачливи неща няма да ни обърнат много внимание, знаете как е. Хубаво е никой да не умира, за да се събираме в такъв повод, така че може да се малко по-весно. Моля, не умирайте. Да. Това ще симулираме. Това искам да кажа, гответе се за наесен, събирайте приятели, споделяйте. Тази група трябва да порасне повече, за да имаме изобщо някакъв успех. И тази жена, нека дърна, да се махне, щом лъже. Знаете за кой говоря. Данчето е! Айде, Данче! Данчето трябва да слезе! Фан Дубкова! Това ни е целта, крайна сметка. Или ако не иска да слиза, да вземе да свърши нещо, което е обещала. Ние не искаме нищо повече от това. Ние много сме работили в интерес на истината с нея и с нейни хора да... Как да направят нещо, какво не е правилно да правят и така нататък. Резултатът е... Ако някой иска да каже нещо, кръгъл, събитието няма организатор, критична маса, зависи от всички вас как ще го направим днес. Тези данни, които спомена, те са на МВР, свободни ли са, въобще могат ли да се... Кои данни? За происшествие... Да, на МВР са свободни са за ползване, в сайта на МВР статистика. Използваме за нещо, т.е. да си караме някакви патърни от там и да ги използваме. Можем ли, ние можем да изискаме... Можем ли да ги използваме като платена пиар за протеста или каквото и да? Да, защото по принцип се занимавам с данни и това може да... Ние по принцип... Можем да изискваме, даже сме го правили, всички данни за всички ПТП-та. Да, само че МВР
не си структурират данните по начин, по който е удобен за ползване в последствие за правилна статистика. Мисъл, там пише, на еди къде си, еди какво си, еди какво си стана, происшествие, еди кой си е виновен. И всичко е в текстова част, така че не можеш лесно да кажеш, нали, тук е проблемна зона, тук е проблемна за велосипедисти, това са основните проблеми. Трябва да изчетеш примерно стотици хиляди текстове по страница 2, за да да, което е абсурдно, да. И това е на година. В смисъл, принципно, ако съберем някакви ентусиасти, които да хванат по част от тези документи, можем да ги анотираме по някакъв начин и да кажем, но вече можем по-скоро... да направим нещо.